Ало, добър ден! Да, разбира се, провеждаме курсове. Имаме и разширени, имаме и по-интензивни, които са 2 пъти седмично, във вторник и в четвъртък. Един момент, само че ми звъни другия телефон. Изчакайте така на линията. Ало? Ало, добър ден! Искам да ви попитам по кое време на деня са курсовете по фински? По фински има курсове само веднъж месечно. Един момент, ще ме чакат на другата линия. Един момент. Ало? Загуби се връзката. Да, кажете бързо. През кой Шефе, ден от сега ще дойда. Само секунда, че на линията ме чакат. През кой ден от седмицата? Казах ви 2 пъти седмично. Моля ви се, казвайте по-бързо. Ей, сега ще дойда. Ей, сега секунда. Изчакайте ме там в конферентната зала. Има ли някакъв проблем? През кой ден? Във вторник и в четвъртък. Колко пъти ще ви повтарям? Ама вие добре ли сте? Имате ли някакъв проблем? Не мога да разбера какво става. Ей, всякакви луди, мамко.